Много ми е трудно, наистина, защото спектакълът е 3 часа. В него има много текст, има много неща, които се преливат от едно в друго и да извадиш нещо от контекста няма да е така силно и да се разбере. Но ако мога да кажа с едно изречение, словото е това, което наистина ни извисява. Словото. Начина, по който общуваме, по който говорим, по който разсъждаваме, начина, по който търсим връзка, защото хората стават хора благодарение на хората. Няма друго. Няма нито пари, нито каквото и да е друго прави човека човек. Успяваш ли все